Dobar den. Pa sme ние. Дезинфекцираме се. Курвоновирус. Курвоновирус. Ако нема никой на линия, бе, тия са изгинали по тази България, бе. Няма, значи дойдат. Значи дойдат. Тръкай, жено, тръкай за дезинфекция, не да се напиеш вечерно време. Тръка, тръка. Тръка, мачката, бе. Падне емблемата, ой. Ко свири, бе? Къде се отдушиш с това, бе? Това за дезинфекция. Но не е само като да пиеме. Може да се и работи. То мъчък лево, отскош ушите и го изтъркаш. Мивка Джия станал вече, не? Какво да прави? Мивка Джия. А ти ръги там още един. Още един? Къде го ръгнем? Къде? Там у стотинките. Къде у стотинките? Нещо горе у стотинките. Така. И второто копче. Олево второто отгоре. Ай, страни състава. Стипения. Ми се дупиш такъв, ще те удара. Ще те удара, каза без жена, ей. Не моли позная галето после, бе. Не. Тръкай тая мачка. Нема живо пиле, бе. Ти изгина тия англичани, бе. Не, я пациентите да се познава. Я прибежи това да е, спиняк да е. Ти закачил колник, че откачиме колника, бе. Абе, камерата мръсна, я изтърка и не е за дезинфекция, бе. Мици, Джуров, вие пиете ли за един приятел, питам. Не, един пита за един приятел, че пита дали пиеме. Пиеме, бе, не пропущаме, бе. А ти от кого си я взел? Да не пръгнеш, че издуш тия ора. Всичко гледа. Какво пред? 600 човека почти. Вие работа немате ли, бе? Няма каква работа, бе. Коронавирус! Коронавирус! Изми! Тия огледала изми, бе! Много кръжова работа. Това паза и свирка, още свършат парите. Толкова, бе. Оттам се понисам сега. Тия жанти, що каза некои жанти? Кръжовяк. И влака минава, но нема нигде никой вече. Тръкай джантите, бе, айде ти си ми остава, бе. Па свърши парите. Че бутнем, какво да бутнем? Нема какво да бутнем. Значи наръгаме такова, бе. За струя! Ама, струя на сръбския ток. Дай я чуми, май ти снимай малко ти. Бе.
Що? Ай? Трестава се. Па ти отива да го ева. Отива ти, отива ти. Рек си, цял живот никога жия си бил да го ева. Това мачка, а? Але. Малко кала стата, ала да го ева. Няма мокриш. Мачката що не обича вода, ей. Верно, мачка не обича вода. Гледай какво се стече, бе. Hoćemo umokrenem od koje gleda. Male. Давай, Коста, работа е такова. Само арчиме водата на ония рошавия. Само арчиме водата на ония рошавия. Дай на джама, ей! А на джама има букучаци. Е. Какво пана се от душата, бе? Тук там има негде някой да се мерка, тук пропаднала работа. Свърши ли парите? Свърши парите. Готово ли? Ай! Ай, че хората зор дават. Те това! Как глупости я говоря? Това не са глупости. Кое глупости, бе? Къде пише, не? Нема пиене, само глупости. Ка са глупости, бе? Нема пиене, само глупости правим. Трябва да измия мачката, бе. А? Това друго нещо, не? Ще валиш, що са абиш, абе, но да валям, мой измия букучак. Е, къде сме из вакса. Значи ние сме европейци, тук пише way out. А сме като пастуня. Те това друго нещо, а? Сега след малко я снимаме и я качваме за продаване. Кой му трябва обслужен ван да се обажда? Гаранция до 10 септември. Демек от тук до улица 10 септември. Да.
Май за че продаваш колата, бе. Няма пари за пиене. Какво с толкова коли? Мали кама заболя ръцете от толкова сняг. Смързали са? Екстра, бе. Това е чиста работа. Няма никакъв опал тук отсреща. Орел. Да си е баш нарисуван орел. Да си взе цигара, това и се наяде с тутун. Спортуни са наяде. Сипа го всички. Е, това пацата. Върза се. Почва да се ударе за интернета. Да. Кого не мога да писал дрънка това преди малко? Чакаме един тигър да се обая, да има части на глава. Няма части! Няма паунди! Надиме да ядеме негде, че ми къркора чирвата. Да беме. Па и да беме, му. Гледа толкова аз спряла. Де бе, вашата мамица, аз бе, братко. Кой? Тия. На средата на път. Къде тръгна са тук, паприца? Тук сега прави пас снимка, това, на мачката, докато не сме изцапали. Къде ви правиш снимка? Тук отпре. А. Това е стария сервис. Айде, това. Стига толкова. Ай, живи и здрави, да свите!